ICT и Inner Circle Trading. Такова име в професионалния свят не съществува. На всеки 10-15 години някой пише нова книга или създава някакъв нов онлайн труд, подкаст, надкаст, задкаст и така нататък. Нещо, което е измислено преди 100 години, укращава на себе си. Аз научих тази философия и тази теория от Лари Уилямс. Бях на 25-30 години. Лари Уилямс честно прави, че той не е кръсти на себе си. Човека, който я лансираше в онези години, който я обясняваше на прост човешки език, което институционалните трейдери правят. После другаря Лайков реши да се я кръсти на него, естествено. А пък в днешно време една и съща теория, една и съща философия, едни и същи действия, някой е решил да я кръсти Inner Circle. Това е игра между големите, между институционалните банки, фондове и те се надлъгват, бивайки Zero Sum Game. Институционалния не се вълнува от вашите, и това ще са и моите, също малки ордерчета. Той иска да надхитри, да прикара, да изиграе колегата си от Мерил Линч в Голдман, от Голдман в JP. 6-7% ритейл, никой не се вълнува, разбирате ли? И ако ритейлерите са попаднали между шамарите и са били на грешното място, в грешното време, да обират и тяхните стопове, брокера на Мерил Линч, който се е опитвал да осигури ликвидност, за да си изпълни поръчката, проблема е на ритейла.